Някой звъни. Кой е? Дядо Мраз! Добре дошли! Янчо! Леле! Мало е много вечер! Ела при Снежанка! Снежанка дошла да ти даде Ела при Снежанка! Абе, няма страшно! Дядо Мраз, на лозото ли отиваш? Яниш, какви хубави подаръци има. ти просто установи, че не си била, а? Ама изпее една песничка. Айде ще ти дадем Да кажем Дядо Мраз една песен. Я малко станете. Снежанка! Я Станете малко по-далеч. Айде Дядо Мраз една песничка. Може ли? Снежанка си спеш. Коя песничка ще... Айде оставете я малко. Ела в Снежанка. Каква хубава рокля има. Не, станете малко далеко. Отстрани да ви снимам с нея. А няма, баба. Ама виж какви хубави. Ма няма, Заповядай, Дядо Мраз е добричък и ти носи подаръчета. заповядай, ела. Снежанки, обърни се да. Дядо Я Мраз да е се добричък. снимаме с Дядо Мраз и с Снежанка. Я да видим какво има тук. Заповядай, моето момиче. Благодаря. Няма да плащаш от Дядо Мраз. Каква хубава панданка за хубаво момиченце. Заповядай. Хубава ли е панданка? А за дядо няма ли? А ще изпееш ли на Дядо Мраз една песничка? Изпей ми една песничка и ще ти... Мами, кокине, много Днес. И тренда. Дядо Мраз не разбира от тия работи. Дядо Мраз, дядо Коля да е по-модерен. Как ще помогне? Ето, едно телефонче, мобифон е. Да си говориш по телефона с мамо и тата. А когато в София с баба. Дядо Мраз ти подарява тия работи, защото ти била ли си послушна през тая година? Да, много. Колко послушна? Я покажи Дядо Мраз колко си била послушна. Какво, бабе? Много, Вие много. ти инжекции ли? Защо те бият инжекции? Стара чушка на Дядо Мраз. Здрасти. Да здравееш, да. Я да видим какво става. виж тази плата. Ало, то свирка. А я да видим има ли антена. Дядо Мраз. Я радисли тук да видим. Я виж кой ще си. Ало, София? Чу ли как ти се обадиха? Да, така. А не може. Айде да изпееш сега една Ела при песничка. Дядо Мраз, искаш ли? При Снежанка си дойде, защото е добро дете. Ела да изпееш една песничка на Снежанка. На Снежанка си изпееш. Къде седне? Мислиш ли тук да седнем? И да изпееш. Гурча, изпей на Снежанка. Една хубава песничка. Ела при Дядо Мраз, моето момиче. Чакай. Още ви Сега си при Снежанка, нали? Айде изпей сега да си. Няма. При Снежанка си. Изпей и при Снежанка си. Много се доволни. Да си почи. Има ли вице за Дядо Мраз? Дядо Мраз. Айде, Дядо Мраз, дошъл при нас. И видя. Ами И сега трябва да ходим при други деца. Мишо, ти причаш на каракончество. Не издавай ми паролата. Билянче, изпей. Снежанка за македонско. Дядо Мраз малко съдисти пара. Мишо, причаш на Джейсън, бе. Даре, снимай и Снежанка. Да по-гъсте. Снежанка много интересна. По-живо де.
От? Ляна. Айде. Да си ходят ли беше? Айде, кажи една друга песничка да изпееш на Снежанка. Още една Да песничка. си ходиме ли вече? Добре, ние ще си ходиме. Зелен. Нас ли чакат еленчето и трябва да си ходиме? Шиничката Айде, се лечи. зелен. Други деца. И други добри деца ни носят Деца. подарък. Ти ще се лъжи Снежанка за чао. Ту. Браво. А тя да умраш, ще се лунаш ли? Малко ги боста се отдава. Добре, добре. Айде, Снежанки, да си ходим. Тя добра са. Айде, Снежанки, да си ходим, остави ги тия деца. Остави ги. Остави ги, дядо Само се Мраз. чипна подопенце. И другата година, ако слушкаш, пак ще има подаръци за теб, моето момиче. Ставай, Снежанки, да си ходим, че ми се пие вино. Айде, Снежанки. Тръгваме си. Елените ни чака долу. Еленчетата ни чака. Чао, чакай сега да те видя. Ти ще бъдеш ли добричка сега през тая година? Снежанка си не прибавя. Ще слушкаш и друга Камере, година това. пак ще дойдем с подаръци. Остави го, дядо Мраз, да се приемам. Айде, мама. Дядо Мраз, искаш ли да си тръгне? Кажи им да виждаме. Чао! Ние с Снежанка си отиваме. Снежанка, види се малко. Чао! Айде да виждаме.